20 импулсе е тук. BMW 36 на старта. Турбомотора на тази е 36 с около 600 конски сили, 700 Нм. Шампион в клас Pro на Румъния за 23-та и трикратен вице-шампион на България в същия клас за 20-та, 21-та и 22-та. От Варна, с BMW 36. BMW той, а при това с компактното E36. Това са връзката. Би трябвало да е, не съм сигурен, Петър Петров от Велики Преслав. Не, всъщност не е той, не. Обаче на... Лалата на Емил Ганевски е след червената на Радомир Друмев, а лалата, отново да напомня, е с завидите V8 на Мерцедес, 5 литров 350 конски сили и 550 Нм от 2012 година и около е от състезанията на дрифт. Тази уникална кола е специално подготвена от него. Мисля, че поне 3 години работи по нея, 5 години работи по нея всъщност, но изцяло тръгна конструкция и няма друга такава 2107 в шампионата. Веселин Василев от Сливен е с жълтото BMW 30 V8 315 конски сили мотор. Конски сили 530 Нм в зелен цвят. Надявам се, че тези, които не успяха да пътират, ще могат утре да покажат телевизор и ги възстановят. Мисля, че сред тях е Сян Гроб инструмент. Петър Ризов инструмент също. Диан Сираско по търговите, които Алек тяхната на Диан Беландия в този теча. За мен се изпасила. Често автомобилът. Все пак имаме в групата на дрифтерите. Трима отсъстващи, надявам се утре да ги възстановят. Знам, че една част от тези автомобили е с купа, но има дробари, но каквото и да е, няма начин да бъдат направят.
обикновеното БМВ 30, а на старт сега вече излизат и форловерите. Първият от тях с трите дури. Никола Колев с Френк Таксо. Имаме сигнал пред контрола и някой от автомобилите вероятно е аварирал. Изчакаме търпеливо. Ето вече е първият от форловерите. Разбрахте, това е Никола Колев. Напиот, мисля, че има първо участие като форловер. Стартиращият в този момент Константин Стойчев Коко. Мисля, че прави последния участие ще го виждаме в официални състезания. Сега с това БМВ E46 Ян Станчев. Кара миналата година на Сливен Speed Festa. Също кара на Сливен миналата година. Той е по трасето в момента. Който също беше част от Speed Festa в Сливен. В края на сезона тогава, на годината всъщност този сезон нямаше. Върху да Димитър Тодоранов е първият автомобил. Димитър Тодоранов с Тодор Попгеоргиев са създатели на този олдтаймер. В реда на стартиране след него е една много добре подготвена BMW. Това е много стартира сега. А Барбаро, както сами виждате и чувате, е с двутактов двигател, такива каквито вече много малко мотопеди имат, така наречените скутери. А иначе БМВ-то е много добре изглеждащо, каквото подобава на една E30 M3. Хубаво е, че организаторите дават възможност на тези млади момчета чрез тази форма да и разбира се сега в пресалтова зона Мартин Сорилов, Citroen C3 Rally 2, рали шампион на България от 2023 и двукратен победител в рали Стари столици с Ханко Юриев на дясната седалка.
Ангел Герджиков, той е от дясната страна, обаче когато е с дясна дирекция. На лявата седалка като навигатор е Никола Семерчиев и двамата са от Чакаларе. Ангел Герджиков е карал европейския шампионат в мотокрос тези години. За участници, 8 пъти, както добре знаете, много опитен пилот, върна се към младата, с която беше започнал своето участие преди повече от 20 години, 2002 участие на Българската. Отново ви напомням, следете резултатите на адрес Resus.bg в глобалната мрежа интернет, влизайки в страницата на премиермането, кликвате върху YouTube и там на живо резултати. Това е официалното спиране и системската част от почва с срок на Нусев номер 94. Първият с участниците от футболада. Мъжки човек, както ви казах, за 10 см, много опитен пилот в Нусев. Времето му в втори мач. Най-вероятно е имал, защото тази футболително е участвало в тези, макар и тренировъчни мачове. Тук имаме 34 пилота на Шумен Автоспорт. Защо им са мокри гумите? Мокри.
автомобилите, заявени в купола. Ще имате отделно класиране. Всъщност, извинявайте, Румен Димитров е в клас C5 заявен, не е в купола. Той е с 1490 см изтегнал реално, но той е заявен в клас C5, не е в купола. Серкан Хасан, номер 45, от крак C5. Суит, се пусна на участие да проекте. Интересно, но трети резултат е записал Серкан Хасан при второто качване, което хич не е зле. Калин Киракиев е пред него, но на не много голяма разлика. И Петров, който към момента смятам, че няма сериозна конкуренция в клас C5, поне по резултатите, които виждам след първите две качвания. За второто по-точно, на първото си беше доста рефлектиран. Смятам, защото времето беше последно. Това е Калин Киракиев. Искам да си види заплата от тези отбор. И само тук да спомена, че Flat наистина правят много сериозно участие по така номер сега да има позиция на старта. Ивайло Иванов. Последният от клас C5 е Ивайло Иванов. Пет автомобила в този клас имаме.
10 сега на старт. Венчи Тони, 5 резултат. Първото така имаме как се формира в част 4. А вече имаме премината на Киро Петров. 2.12.57. Който Сойче 2.13.62. 2.17.04. карта. Това е Quality Cross, HRS, RC5, един от двата автомобила.
52 сигнал на старт. Уважаеми приятели, искам отново да благодаря на спонсорите на проявата, тъй като сме към края на днешния ден. Да не забравяме, че утре в 9 стартира Warm-up марша, т.е. в 8 трябва да сте тук, ако искате да бъдете сполучили на 7 майка на 8. Специална благодарност на тези Алфомет. Сега на старт вече е обаче с номер 35 от форума, аз ви кажа карате хората с който в РТТ. Следете резултатите официалната страница на състезанието и надявам се на тези страници също отваряте и да посетите да виждате публикациите там на колегите. Контрола. Номер 29 в момента е готов да потегли. Станислав Калманов е първият победител в
Георги Гераджиев младши с Георги Гаджев. За съжаление обаче проблем с двигателя и с край не можаха да завършат състезанието, което смятам, че сега навършва 20 години на самото, мисля, че ги навърши вече. Точно сега му е момента и то в Рали 3. Само че вече в KC2 този автомобил преместен с номер 8. Виждам, че старт сега е Дани Живков. Втори вотец явно има проблем, не го видим вече втори мач. Види изкривяването на Рейсен Про, в момента, когато постигнали старта
56-67 за второ започване един от неговия резултат. Даниел Живков ще рестартира. Много дълъг стаж в българския автомобилен спорт. Казах ви, че мина през Лада, след това едно юго, което дълго време поддържаше спокойно готовност и смятам след като причина направи всичко възможно да го доведе до максимума на възможностите на технологии, доведена до много по-сериозни показатели от това, което са имали италианците на разположение през далечната 99-та година. Тук на старт сега Дани Живков. Може би ще ви е интересно, но Дани Живков е един от най-добрите български състезатели в така наречената канадска борба. Един спорт, който има своите фенове, поддръжници, за съжаление никакво медийно отразяване, но Дани Живков е един от многократните шампиони вече в категорията на не знам как се нарича точно, но да го кажа доайените в този А сега Даниел Бел с номер 19. Даниел Бел започна своето участие в Рали Спринта. Любовта си към автомобилния спорт имаше силната подкрепа на Пламен Пантелеев и Хобикар Русе. Пламен Пантелеев е човека, който му даде възможност да се развива в автомобилния спорт от самото начало. По-късно той си пое по свой път, разбира се, но основата е именно от този човек, който създаде така една доста добра база за развитие както на автомобилите Volkswagen Polo в неговата база в Русе. Той проектира и създаде буквално свои
Тя не че пише, че в основата на този проект с младия пилот. Така и можа да се срещна карта, но за утре ще имаме необходимост на информация. Мисля, че тя не очаква Космодонов е записал над 58 сега. По-слаб резултат от второто му качване, но логично версия Супер 1600. Имахме такова едно филм в България, Супер 1600. Румен Дунев записа много успехи с него. По-късно премина в ръцете на един футболист, изявен румънски, Валентин Петров, ако помните. На писта беше основно участието му, но така или иначе запомнихме този автомобил с много успехи в България. Супер 1600 си бяха малките ВРЦ-та, както ви казаха тогава. Това обаче е конкурсите на автомобила, така че това е сега Недялко Денев с номер 14 за сега Стара Загора. Между другото забелязвам, че е дал 11-то време в второто качване, а Недялко Денев е бил с трети резултат в карта 3 след Димитър Кондев и Космодонов на 9-та позиция в общото срещане, а Нейко е бил четвърти в карта 3 на 11-то в общото срещане. Пилотът, който определено е най-бърз при автомобил с един двигателен мотор. Кара на етанол. Времето на Мартин Петров се височава, 2:71. Това е първият в клас. Ясно добре на сега на старт с БМВ първа серия.
KC2, мисля, че е БМВ. Само си имате. Едно 1,6 литров турбомотор има този автомобил. 116. А сега на старт Ивайло Игнатов, определено най-сериозната конкуренция на Пламен Кабуров с Subaru Impreza Double RX в STI версията. Смятам, че наистина подготовката на този автомобил на високо ниво от двулитровия турбомотор се изкарали малко над 500 конски сили, но така да въртят солидна брой състезателни километри е необходимо, за да постигаш такива резултати. Сега Ивайло с лекота влиза в битката с Пламен Кабуров. Така беше и на Баниско Самоков, където също, въпреки че това беше само един празник на скоростта, Пламен Кабуров не е за там тази бабия и беше наистина много интересно между двамата, така да се каже, се получи много сериозен двубой още там. В Пловдив за подготовка на автомобила, малко информация за това кой какво е създал, ще се опитам да събера за утре, но определено това е на 100 отготвен в България автомобил и човек, който наистина знае какво прави. Са колегите от Румъния. Там имат поне вече 10 автомобила Рали 2 в шампионат. В Румъния имаше само наистина Дачи, Югота и Варбурзи в стартовите изписъци на състезанията, когато в България пристигаха елита на европейския автомобилен спорт. Сега мога да ви припомня как върви състезанието и в утрешния ден, а сега сефтикара се връща и надявам се сме готови да продължим заключителния трети марш от Планинско Шумен 2025. Ивайло Игнатов е готов да стартира. Времената до тук Димитър Кондев. Добър резултат, макар и по-слабо с това качване. Без Кондев с него. Определено пусти нагоре. Това се качване. Добрата Насов също. Добрата Насов с 7 резултат. Мартин Търков е с 8. Забележете Мартин Търков е с кола от RT4. Коментиране пас. А сега
същия клас като Ивайло Игнатов, само че отстъпва значително по мощност тази Ford Fiesta. Мисля, че с 1,8 турбо мотор. Огнян Пателов сега. Зоната на престарта е. Огнян с автомобил Nissan 350Z за Premium Racing Team и номер 4. Георги Чекъров е в предстартова зона. Категория К1, разбира се, автомобил не е конкурентен, но все пак в тази категория записва времена и буквално се учи в своя, както се казва. Дами и господа, към финала на днешния ден сме. Дългичек се оказа той. Да се надяваме, че надявам се, че утре ще успеят организаторите за 9 часа да подготвят трасето за тренировката за загряване и подготовка на автомобилите за състезанието. Warm-up ще започне в 9:00, а в 10 първия марш от състезателната програма, която включва 3. В 8 трасето ще бъде затворено за цивилно преминаващи автомобили, имайте го в предвид и надявам се